Здравейте, хора! Понеже това клипче е много чакано от вас, защото направих въпроси и отговори и бях задала въпрос, кой не се цапа докато се лакирва, и победителят е Лили Кочева. Аз веднага ще кача това клипче, може би ще има само 7-10, 20 минути сигурно ще има обработка. И като го кача, нали сега ще кажа, казвам на Лили Кочева веднага да ми каже какво клипче да направя, защото давно не съм правила клипче и просто това ме мотивира, когато правя клипчета, ставам по-щастлива. И да, нека тя да ми каже просто: Лили, кажи ми поздравления за победителят. Мисля да направя още едни въпроси и отговори, 2. И да, мисля, че това е от мен за сега. И чао и до скоро! Дайте thumbs up, абонирайте се за каналът ми, дайте готини коментари и чао и до скоро!